Световен конгрес на учителите по история се проведе за първи път в началото на октомври в Москва. Участие в него взеха 38 държави с общо 300 делегати. България беше представена от 7 преподаватели. За конгреса, нивото на българските учители и за предизвикателствата пред тях в съвременното общество разговаряме с делегата от Варна Симеон Кулиш, учител по история. Симеон Кулиш е учител по история вече 7 години. Конгресът го среща с колеги от цял свят. Имахме удоволствието да слушаме лекциите и един от модераторите на секция да бъде академик Чубарян. Един от академиците, които се занимават с нова и съвременна световна история към Руската академия на науките. Заедно с него и с целия колегиум установихме няколко проблемни за световната история исторически моменти. Казах революциите, но първата революция, по-скоро имаме предвид Френската революция като световен проблем, Руската революция от 1917 година, Първата и Втората световни войни, разбира се, и един проблем, който все по-често започваме да говорим за него и в учебниците по история се застъпва, това е колонизацията и последвалата след това деколонизация. Освен историята, конгресът дава възможност на преподавателите да обсъдят проблемите на учителското съсловие в целия свят. Първо, действително, феминизацията на нашата професия. Не само в България, както ни си мислим, че има повече колеги жени, но и в останалия свят така преобладава женския пол в професията. След това е възрастта. Действително, над 40-45 години са учителите и в световен мащаб. Изключвам определени държави, където раждаемостта е много по-висока, в Африка и други, но като цяло в Европа и Азия, общо взето можем да заключим като всеобщи проблеми. Обмяната на опит между учителите по време на конгреса показва, че образованието и компетенциите на преподавателите в България са много добри. Българското ниво на учител по история, изобщо на учител, трябва да кажа, е на много по-високо от средното. Не само като знания, но и като компетенции. Работа с компютър, колкото и смешно може би да прозвучи на някой, тези технически компетентности, знаенето на повече от един чужд език. Всички колеги говориха, освен на високо ниво английски, говориха и руски, на също толкова високо ниво. Така че имаме една изключително висока подготвеност на кадрите. Проблемът според Симеон Кулиш е в нивото на уважение към институцията училище и учител. Сякаш български учител и нашата институция, училище, не е чак толкова добре оценена вече в нашето общество. Не се приема, но може би толкова сериозно, малко пренебрежително, докато в другите държави, смея да кажа, дори и от Африка, с които се запознах, уважението към училището и учителя е на много високо ниво. А какво липсва на нашите учители днес? Свободата на учителя да работи професията си, а не да се занимава 2/3, позволявам се да кажа 2/3 от времето с административна дейност. Работата на учителя е да преподава предмета, особено хуманитарните науки и предмета история, както и сега гражданско образование, са именно такива предмети, които трябва да изграждат личности. Аз не очаквам всички да станат историци или да се занимават професионално с предмета история, но те преди всичко трябва да станат хора, да имат гражданска позиция. А когато времето на един учител е заето повече от половината с други дейности извън обучителните, ефекта и ефективността по-скоро е много по-малка. Така че това може би е другото важно нещо. Учителът наистина да бъде учител, да се занимава с преподавателска и образователна дейност. И възпитателна, разбира се.